Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Та, знаете, ако искате още епизоди на играта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, утре в 16:00 съм на живо в Facebook страницата ми, като ще направим раздаване на GTA 5 по време на лайфа, така че не го изпускайте. А сега да започваме. Ау! Рицарят на тази пепеляшка е умрял. И докторът казва, че нищо не може да направи. Съжалявам, пепеляшке. Трябва да внимавам. Предполагам, ще трябва да отмъстя, като вляза в затвора и убия човекът, който го е направил. А не, това е някакъв магазин. Интересно. Така, оп, съжалявам, малко ще щупя бюрото и тук е проветки глупости. Мали, има мозък. Тук май живее някакъв психопат. Олеле. Това е реактивно. Оф, как се очертава да го прескоча, като скачам по 2 см? А, най-накрая. Тук трябва ли да дърпам някакви ръчни? Тук трябва ли да дърпам някакви ръчки или нещо да натискам? Не. Добре, продължаваме. Какво е това? Активирам го. Олеле, помислих, че ще ме убие. Май ще ме изстреля някъде. Върна ме назад във времето. Това е брутално. Върнах се при динозаврите, майко мила! Ай! Умрял динозавър! Мале, това ниво... Ей, паднах му в корема, бе! Ужас! Чакайте! А как ще се върна? Тук има човек! Я да го видим! Този пич се е заклещил в тази ера! Не! Той беше май единственият ми шанс за спасение. Майко, схрускаха го. Пещера? Кой е в тази пещера? Дали бях на тук? Олеле, майко. Останах без крак. Умрели динозаври. Малко водопадче. Добре, има изход. Така, здравей, добър динозавър. Сега. Трябва да му хвана, трябва да се приземя горе. Какво е това, бе? Някаква птица. Абе, разкарай ми се от пътя, бе. Тъй. Приземявам се тук. Натискам Z, за да се отпусна. И сега с единия крак как да се изправя? Аре! О, добре, изправих се. Така, хващам се. И потеглям. Добре, връщаме се. Обратно в града. Майко мила. Убивам всичко по пътя си. GG. Това беше брутално ниво. Губеният диамант. Пиши ми да бягам. От какво бягам? Мога ли да спра вече? Чакайте. Така, дръж се, сине! Ще оцелеем! Нещо се щупи! Така. Помощ! Звяр! Какво беше това чудо, бе? Така, бавно. Тук има опция май да скоча нагоре, не съм сигурен. Оле, това не ми харесва. А края на света ли трябва да бъде? Не, добре. Помислих си, че прецаках нещата. НЛО! Олеле, майко! Извънземно! Скрих се! Добре, измъкнах му се. Изчезна изведнъж. А да не би да са илюзии само. Мале, този май е прекалил с марсианците.
Така, тук имаме пещера. Има нещо, което блокира входа на пещерата. Взех динамити, окей. Така. Парим ги. А, се гръмнаха директно, окей. Така, влизаме. О, ето го диаманта, взимам го. Не, гориме някакъв блок. Помощ! Ужас! Айде, GG! Pogo Venture, така, това ще бъде някакво приключение с Pogo Stick. Мале, дано не е трудно, че... Ще се измъчим иначе. Да видим... Предпочитам да се влача като червей. Така, тук се пускам надолу. Има ли нещо страшно? Оу, това е дупка! Прескачам я! Леле, колко съм добър само. Ама аз трябваше падна в нея. Окей. Леле, веднъж да направя нещо хубаво и... Ау. Те да знам, че от тази страна там има шипове. Така. Добре, вече веднъж умряхме. Няма да допусна втори път. Опаля. Леле, как се про... Това го помислих за фон. Така. Нещо това ниво започна да ме напряга. Айде два преди малко го започнах. Така. Прескочих това, сега да внимавам, да бъда на штрек. Опаля, това направо да го прескоча. Така, окей. Тук малко паднах, ама нищо. Това е лесно. Така... Надявам се да няма повече изненади, които да ме убият от нищото. Така... Опа, леле, колко го скочих направо, няма що. Ау, тук трябва скатерия нагоре, ми се струва. Това ще ме изстреля, нали? Само да не умра, моля ви се. Уи! Добре. А. Моля. Защо не се задържах там горе? А, ето, ето, ето. Хванах се, окей. И GG. Айде! Викингско отмъщение. Добре. Този път мръднах в началото. Уляля. Тук надолу малко ме е страх да сляза. А какво е? Някаква каруца, окей, ще си я блъскам. О, леле, пасе! Аз трябваше да вляза в нея. Така. Стой, каручке! Каручке! Така, този път ще оцеля. Добре. Давай, затвори ме. А, така. Вече няма как да ме убиете. Под прикритие съм. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Троянски кон. Ау! Така. Идеално. Успях да се промъкна. Тук чувам нещо, което обаче не ми харесва. Здравей, пич, съжалявам, че те убиха, ама ти си каден. О, принцесо! Ще те спася! Въпреки, че ми изглеждаш като мъж. А, тя не ме иска даже. Гадна принцеса, опитаха се да му бият. Това беше капан. Да му се не види. Тук няма да има повече каруци, нали? Не. Заминаха ми нещата. Ужас. Лувикински кораб. Так му щях да потегля. Това е някакво си странно ниво. Помощ. Олеле майко. Чакайте. Това звезда ли трябва да бъде? Окей. Ау. Доста лесно ме смляха. Ама просто не се усетих. Ау, това се спука. Дали няма да се напълни с вода? А, на този пич това му е работата. Ха-ха! Окей, асансьор. На къде? Добре, нагоре. Моля да се изкараме от тази дупка. О, не, тук сега ще се мре. Бързо! Бързо! Жив съм! Майко, не мога да повярвам. Ле-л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 е
Майко! Добре, че имам рефлекси. И позагрях. Тук ми няма някакъв ток. Така ще го изчакам. Добре, аз съм. Така. Даваме. Опаля. Газ. Така. Мале. Май минахме през най-трудното. Не съм сигурен. Въжен мост, който се чупи. Ам...
Добре, оцелях след всичко това. Мари помисли, че то е дупка. Тук има електричество, това не ми харесва. Стълби. Давай. Това е много, много добре заключено. Да. Добре. Друг път. О, някаква лаборатория. Системата е изключена. Този искаше да ме убие първоначално. Гад мръсна. Пише да се върна назад. Така, и сега предполагам напред. Не, още съм назад. Какво ми стана? Откъсна ми с ръката. Моля. Тук е дошъл. Айде нагоре! Към свободата! Уху! Нямам глас. Ау, чак ме хвана с комина. Как го казах той. Така, това сняг ли е? Не знам какво е. Опала. Къде му е края, бе? Оу, някаква друга пещера. И GG, браво, бе! И така, хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още Happy Wheels, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.